51-во село Елисавета Багряна е едно от училищата в столицата, където преподават най-много млади учители. Петър Кокалчев е един от тях. Той е учител по физика и информатика и работи в 51-во училище едва от месец. Получава първата си заплата в размер от 450 лева миналата седмица. В петък, след като ми преведоха заплатата и я видях, единственото, което ме спря да си подам оставката в понеделник, след тези деца. Съвсем сериозно. Единственото, което ме спря. От 2017 година заплатите на учителите ще нараснат средно с 10%. Това се договориха синдикати и председателя на образователната комисия в Народното събрание, финансовия министър и премиера Бойко Борисов. Тази година сме събрали с 1 600 000 000 000 повече вследствие работата на приходните агенции, МВР, ДАНС, прокуратурата и затова може с обезпечени пари в бюджета да направим това, което българските и учители и образование заслужават. Янка Такева посочи, че синдикатът на българските учители е поискал обезпечаване на всички нови дейности, които влизат в сила от 1 август. Транспортът на учениците, за който са осигурени 12 милиона лева, за поддръжката на училищните автобуси и купуване на нови 2 милиона и 600 хиляди, за ресурсни учители 6 милиона лева. Аз смятам, че най-високият процент трябва да отиде към увеличаването на минимална начална работна заплата и особено мотивиране на младите учители, които трябва да дойдат от университетите в българското училище. Както вече стана ясно, заплатата на младия учител по физика и информатика от столичното 51-во СОУ е 450 лева. С 10-процентното увеличение той ще взима с 45 лева по-висока заплата. Достатъчни ли ще му бъдат тези пари? 10% не са достатъчни и няма да променят нищо. И ако искате да има млади учители в училищата, трябва да увеличите с много повече учителските заплати, да увеличите, да отделите много повече пари за материалната база в училищата. Лидерът на КНСБ Пламен Димитров отбеляза, че няколко стотин милиона повече са изключително важни, защото ще гарантират прилагането на реформата, заложена в новия закон за образованието.